Здравейте, тук аз съм Дека и този клип реших набързо да го снимам. Сега да ви покажа как Декомбо БГ иска да провери Виктор Тошев, въпреки че той е на телефон. Даже сега ще си пусни с камерата и покажи компютърът си от телефон, човек. Ето за един момент, значи, ето сега, Хелпър, Декомбо как ще иска да го бани, значи. Сега в момента ще изслушаме. Ако ще слушаме, ще видим как Виктор Тошев ще покаже компютър, въпреки че той не е от телефон, а не от компютър. Въпреки че е в сървъра, не му кажа на скайпа. Давай, аз снимам, аз ще го пратя. Спокойно, излез си спокойно. Аз на този Славейка му имам скайпа. Не, нещо, я си покажи камерата. Да, метата джупа си детска компа. И сега чакам бана. И да, както видите, той е бан. Да, как видите, така история, постерили да има скайп. Значи, 100 пъти как че то има скайп. То по ехото се разбра, че не е на компютъра, е на телефон. Въпреки, защото е каза да се пусне камерата, но не искаше. Все едно, да е такова, и то да ви следим да има скайп. Значи, пак казвам, аз казах, че той има скайп. То не закинява. Видим се какво стане. Видим скайпа. Да, казахме. Да, в момента Вика ни е вкъщи. Мисля, така разбрах. Нека да му кажем да си вземе момчетото. Трябва да съм да проверя просто. Сами клип снимам тук, представително какъв малумник трябва да се. Мисля, че изтърваме. Не се гледа.
Ау. Да, бе, бандът си спокойно, Авейка казах. Да, ето. Чакай да го кажи да го проверя. Да, ето. Кажа ти сега, ако да компа не го набадне, ето. А не, това не е той. Все пак компа му е крашен. Еми да, той Авейк каза все пак, що му е крашен, той няма каза си изтри как, въпреки че говорихме от телефон. То по гласа се разбира. Сега от компютъра ли си? Кажи приятел, вика, добре. Да, хора ще дойде след малко, защото то просто някой да снимам тъкани излишни неща и ще се валим да след малко. Ми да, само секунда, в момента се прекъсна, само ето, кам да кому да си даде скайп да му пратят самия клип. И как? Значи човека ми вика за един ред. Добре, значи. След малко идва Авейка. Знаеш, че решавам проблем. Да, в него. И да комби всяко не си да е скайпа, просто... Ето как видите. Един ред не го ли видя. Значи човека в момента им говори един ред, добре. Значи в момента човека има бан. И кажете, този написал също не на един ред, пък на него нищо не му каза на мене. Да, как видите, хелпър си върши работата. Вика да айде да влизаш. Я са пора да влезеш. Вика айде. Да. Тук не виждам да изпише. Покажи си компютъра, вече. Ти криеше добра информация. Покажи си просто компютъра. Ти няма как от компютър спасиш камера. Мисъл, има начин да сдръпиш камерата. Да. Сега в момента, какво правиш сега? Чак малко, какво правиш сега? Ай, включи се пробва да влезеш. Мисля, че си уман. Казвате, този сървър всъщност ретро го баннаха, сега стана, не знам, този си го ще му кажат нещо, ще го предупредят. Ретро го баннаха, сега мисля махнаха му ранкето. И ние сега стане този да комбо и на него ние да му направят съм, защото като видим какви са тапанари, направо лоши ми става. Човека вика един ред, значи не вика на този един ред, вика на мен един ред. Значи... Добре, вставай. Как те де? Не знам. Дай, влизай сега, задръж сега, не дей да отваря, влизай в Майнкрафт. Добре, айде давай. И да, в момента Виктор точно ще ми звъни в скайп. Този клип малко така прецакано звучи, някакви такива спрости, обаче хора да разберете, защото да ви банате така някой примерно от тима, с който примерно много играете, който много ви помага. Просто е така без причина, няма смисъл. Ау. Я прой да влезеш в Майнкрафт. Сега ще опитам. Да, ето го скайпа, лайв.
Преслав. Чу? Да комбо БГ официал. Не силен бан? Давай, да, чакаме да принесем. Тук може ли партии? Не го знам този кафе, просто така ще го надам.